Дупките на ВИК глътнаха 54 000 лева от общинската хазна, става ясно от отчета за третата година от управлението на кметския екип, който ще бъде разгледан на предстоящата сесия във вторник. Общината със собствени средства е извършила възстановяване на участъци, разкопани от ВИК, след отстраняване на аварии. През годината са изкърпени общо 13 650 квадратни метра нарушени участъци от уличната мрежа на територията на града във връзка с безопасността на движението. Освен това са запълнени и 13 600 метра повърхностни пукнатини по реновираните вече асфалтови настилки на булевардите и общинските пътища. През годината е реновиран изцяло южния тротуар пред входа на училище Охридски. Извършен е ремонт и са почистени ревизионни и дъждоприемни шахти, а след наводнението от 20 юни са почистени отново линейните отоци. Преди началото на учебната година нова хоризонтална и вертикална маркировка е положена около учебните заведения. Приоритетно са маркирани натоварените улици и булеварди. За осигуряване на нормален трафик е извършено текущо поддържане на светофарните уредби. Нови 9 автобусни спирки са изградени в града, като 4 от тях влязоха допълнително в програмата за капиталови разходи при актуализирането й. Заради вандалски прояви обаче се наложи през годината да се ремонтират 26 от съществуващите вече спирки.